Здравейте! Днес ще ви покажа ето този маникюр, който си бях направила в едно видео и всички от вас ми бяхте писали в коментарите да ви направя видеоурок за маникюра, с който съм в видеото, така че и това ще ви покажа в това видео. Надявам се, че ви харесва. Сега ще ви покажа какво ви трябва. Един тъмно син лак за ногти, един светло син лак за ногти. Както виждате, този беше зелен, но с времето стана син, така че ще го използвам за този маникюр. Един такъв лъскав сребрист лак за ногти, който е с тънка четка. И разбира се, база за лак за ногти и топ лак, не на последно място, лакочистител и клечки за уши, с които да изчистим около ногтя, когато приключим с маникюра. Ако искате да видите как да си направите този маникюр, продължавайте да гледате. Започваме с нанасенето на база за лак за ногти върху нашите ногти, за да ги предпазим от отцветяване и от самият лак за ногти. Продължаваме, нанасяйки един слой от тъмносиният, т.е. два слоя от тъмносиният лак за ногти. Първия изчакваме да изсъхне и нанасяме втори слой. Сега взимаме двата лака, нанасяме единият от тази страна, другият ето така и започваме да ги нанасяме с гъбката по края на ногта. Трябва да изсветлим външният край на нокътчето. Мисля обаче, че сложих много от тъмното синьо и малко от светлото, като за първия нокът. Сега ще поправим тази грешка. Така. Трябва да продължим с помощта на гъбката. Даже ще пробвам само със светлото, защото нещо много ми се смесват. Да нанесем тук във външната страна. Малко да прелеем. След като лекичко са поизсъхнали, нанасяме, така дали ще фокусира, нанасяме втори път отново. Най-светлото трябва да е във външния край на ногта. Както виждате, използвам и двете техники, по които се прави това преливане, тъй като светлият ми цвят е малко непокривен. Когато получим нещо такова, оставяме да изсъхне. През това време ще изчистя, където сме изцапали около ноката. Така, до момента трябва да имате нещо подобно. И сега взимаме един такъв най-обикновен лъскав лак с тънка такава обаче четчица и започваме от края, не виждате, и започваме от края на ногтите да дърпаме такива чертички надолу. Това може да си го правите докато започне да ви харесва как изглежда. Може да ги правите колкото тънки искате, колкото дебели искате, както на вас ви харесва. Аз искам тук самата най-горна част цялата да се запълни с брокат и надолу да виждаме само чертичките, които продължават.
завършваме, нанасяйки топ лак върху всичките ногти. Можете да си направите този дизайн, който аз направих на 2 пръста на всички пръсти, ако ви се занимава и ако ви харесва. Аз съм си го правила и така, а може да си го направите на 2, които да ви бъдат като акцент.